Тази сутрин се събуждам, обаче нещо не ми се ставаше, едно такова изморено, времето гадно, студено, мрачно вали. Обаче после се сетих какво нещо ме чака в гаража. Имаме един велосмак и макар че в миналите клипове малко така да се базиках с БМВ-тата, няма да го крия, за мен БМВ-то е една изключително добра кола. Пред нас стои М850i 2021 година и много често хората бъркат тази кола, че е много спортна, неудобна. Тази кола влиза в категория GT, именно Grand Cruiser, и е всъщност автомобил, който е предназначен да пътуваме на много дълги разстояния, много комфортно и то с висока скорост. Което какво значи? Означава, че се качваме с нашата приятелка 10-10, защото на тази кола мисля, че е ясно какво и отива. И пътуваме за морето, 140 с ограничението, разбира се. Караме си изключително удобен автомобил за пътуване на дълго, на къси разстояния. Колата, която имаме пред нас е 2021 година, както казах, и е full spec, т.е. имаме абсолютно всички опции, които BMW предлагат. Мисля да започнем да ви я показвам вече на външен вид, защото не издържам. Както може да забележите, колата е доста ниска, но BMW са измислили нещо много умно, като са сложили ето това тук, което не знам точно как се казва, но пречи от това да задираме колата. Имаме изключително агресивна предница, така известните лазерни фарове на BMW и веднага, щом някой ни види в огледалото си на магистралата, веднага десния мигач и се прибират. Продължайки отстрани може да видим карбоновите елементи, които всъщност са от пакета. Ето тук може да го видите. Този звяр отстрани просто изглежда уникално. За мен, честно казано, когато излезна тази кола за пръв път беше най-красивото BMW, макар и вече да сме 2025-та, разбира се, пуснаха много нови модели, но все още мисля, че колата грабва окото. Имаме отгоре карбонов таван, който не влиза от карбоновия пакет, а отделно се доплаща. Изключително скъпа опция, не съм сигурен точно колко струваше, но силно препоръчвам всеки, който си търси такъв екземпляр да гледа с карбонов таван. Преминавайки отзад, още една част от карбоновия пакет имаме този лип. Имаме два накрайника отзад, които всичко е при тях истинско. Имаме въздуховоди, които обаче тук за жалост са фалшиви. И много хора казват, че тази задница не е агресивна. Аз мисля, че това изобщо не е вярно. За мен лично задницата, освен че е много красива, за мен е наистина и е много агресивна. Не знам на кой му е направил впечатление, че не е. Колата изглежда от всякъде, освен елегантно, за мен също е агресивно. Макар като характер по-късно да ви покажа, че всъщност не е автомобил, който ни плаши, макар да е много бърза. Това не е кола, която плаши като й дадете газ. Всъщност колата е много спокойна. Време е да ви покажа какво стои под капака. Имаме 4,4 Twin Turbo V8 двигател, който прави 523 коня, 750 Нм и да поговорим малко за времена. Имаме ускорение от 0 до 100 за 3,7 секунди, от 100 до 200 за около 8,2, 8,3, знаете, там е много различно, и максимална скорост ограничена на 250 км в час, което е много глупаво, защото тази кола след 200, аз не съм карал такъв автомобил, тя не ги признава, в смисъл тя прескача километража, толкова е бърза. Нека обаче видим, аз забравя да кажа, че купе, бе, това беше много важно. Вече седане или комби? Добре, това няма да го говори. Нека видим дали във функцията си на купе тази кола може да бъде практична и дали ще успеем да отидем с жената примерно на 1-2 седмици почивка. Ами, мисля, че няма да имаме никакъв проблем с това, както може да видите, доста неща вече сме напъхали. Имаме колата доста голям багажник, нямаме опция за сваляне на седалки. Нали? Какъв този бутон вътре? Не, няма опция, няма опция. Няма опция. Как ще има опция това, бе, брат? Имаме 440 литров багажник и за мен лично във функцията си на купе това е предостатъчно, за да сложим каквото ни трябва. И нещо много важно. Тук не са пестили като лакост. Гледай какво става. Оп! Аре, бе. Оп! Аре, бе! Една секунда. A few moments later. Втори опит. Оп! Гледай какво става. BMW! Така, дойде и неприятната част, да се качим отзаде, да видим колко място имаме. Взимаме тук сега това. Дръжката, бутаме назад. Чакай само малко. Опа! Влизаме. Мисля, какво да ви кажа, нещата не са окей, ма разбира се, аз даже не съм и висок, 1,76, тук се опирам горе в тавана. Да ви кажа, и тук седалката е, понеже карам доста напред, нямам и много място. Ако е някой
който кара по-облегнат, ептем няма да имате място тук. Подлакътник, не, нямаме и подлакътник. Колана поне не са го забравили. Дръжки, няма дръжки, то лампичка няма. Аз какво ще правя тук, човек? Имаме перформанс спирачки. Това може да го разпознаем по сините апарати. Това, разбира се, пак е допълнителна екстра, за която плащаме. Навсякъде диска е един и същи размер, 398 мм дискове, спира отлично колата. Нямаме опция за керамика, което считам за минус, тъй като тази кола, както казахме по-рано, е много добра за магистралата. Ако примерно сме в Германия, не в България, Германия, и караме стоп спида на колата там с 250, правим резки спирания няколко пъти, мисля, че тогава ще да е окей да имаме керамика, но уви нямаме тази възможност. Нямаме тази възможност за поръчка от BMW. Още една интересна екстра, именно този ключ, който, разбира се, пак се доплаща. Както виждате, дигитален... сега не мога да го отворя, Честно казано, повече му се нервих, отколкото имаме кефи. Наистина готино е, може да правим някакви неща по колата. Ето тук сега ни показва колко километра може да минем. Може да си я пуснем сега да ни отоплява вътре, да ни е топличко като влезнем, да отключваме, заключваме, това са ясни неща. Гледай, чакай, човек. Не, честно казвам, по-добре, викам, няма смисъл тук да си изхвърляте, вземете си ключа нормалния, тук само ще се изнервяте. Ние докато снимаме клипа, тя 5 пъти се отключи и се заключи. Няма смисъл този ключ. Готино е да го покажете пред някой момиче с гледай какво става, но не се занимайте. Ма нещо пак цъкна го, човек! Опа! Това вече е друго. Тук нещата стават още по-интересни. Интериора е изключително красив. Честно казано, има 3 неща, които описват тази кола. Това са елегантност, бързина и удобство. Този интериор е наистина много елегантен, много красив, много добре пипнат. И нещо много важно. Преди да започнем клипа, аз се исках да се хвана тук за някой материал, дет ме дразни, нещо, което не ми харесва. Обаче не успях. Наистина тук BMW се постарали. Всичко е много качествено, похарчили са се, не са пестили. И имаме наистина много интересни неща в интериора, които ще ви покажа сега. Искам да започна от най-любимото ми нещо тук, а именно тези седалки. Честно казано, седалката е толкова удобна, че аз лично ако пътувам някъде, ще ме е страх да не заспя. Наистина, държи ви гушнати, тук даже имате копчета да ги правите тези сайдболстери отстрани да се стесняват, така че да ви гушнат още по-хубаво. Но седалката наистина е просто прекрасна, 10 от 10, красива е, най-вече удобна и мисля, че сте се справили перфектно. Продължаваме с нещо друго много интересно. Имаме и елемент тук от кристали, на което може да видим, че пише 8. Имаме тук по въртележката елементи от кристали, по старт стоп бутона и ето тук, откъдето си увеличаваме музиката. Всички тези неща искам да уточня, че се чувстват много скъпи и много приятни за ползване. Това всъщност е iDrive 7 и Infotainment системата е много съм доволен от нея. Със сигурност е най-добрата, която показахме до сега. Изключително бърза, нямаме абсолютно никакъв лаг и е доста лесна за ползване. Много съм доволен от нея. Единственото нещо, което ми е малко може би аз просто не съм свикнал, са тези бутони тук. Не знам, първия път си мислите, че трябва да ги докоснете само, после пък тръгвате да натискате, пък те не потъват. Общо взето трябва да подходите с елегантност и към бутоните. Е така, лекичко цак, цак и нещата се случват. Волана е много приятен, мисля, че е добре познат на всички. Виждали сме го вече в над 100 автомобила. Изключително удобен за захват. Имаме тези пера, които не са нещо особено, но все пак не се намираме в Full M кола. В толкова много автомобили вече сме го виждали, че общо взето всеки знае всичко за него. За отоплението на седалките това е много интересно. Освен седалката, другото нещо, което получаваме като отопление, ето тази част от подлакътника и ето тук тази прекрасна дръжка на вратата. Тоест, когато пуснем това и примерно си караме, сме се облегнали, ни е топличко тук на ръката. Ако тръгнем тук да се хващаме и тук ни е топличко и това наистина дава едно чувство на уют, на комфорт. Много съм доволен от този интериор и смятам, че това е един много добър пример как трябва да бъде една кола и че всичките тия допълнителни екрани, които получаваме днешно време тук, все едно вътре сме в космически кораб, всъщност не са толкова лесно използваеми и не са чак толкова добри, колкото всички първоначално си мислехме.
Чист, че си има душа, мисля, че е време малко вече и да го покараме, да видим дали движение ще е така. Нека да поговорим за колата малко като ежедневен автомобил. Всъщност, M850i мисля, че е повече от добър за всичко, което се нуждаем. Имаме прекрасно окачване, дори да го пуснем на най-твърдата настройка на амортисьорите, колата вози уникално добре. Един много голям минус на тази кола е разхода на гориво. Тук говорим за автомобил, който харчи най-нормално каране. Този автомобил не може да го свалите под 20 на 100. Не можете, разбирате ли? Колата харчи много харчи. Разбира се, имаме велосмак, абсолютно разбираемо е. Пак казвам, и нямаме малък резервуар, имаме 68 литра или 61 литра, не съм сигурен. И с пълен резервуар ние не можем да минем повече от 400 км. Това е положението. Все пак купили сме си 8 цилиндров звяр. Честно казвам, на мен ми е много скучно да говоря за коли по 500 коня за всекидневното им шофиране. Затова ще включа колата на спорт, на максимално агресивните настройки. Искам да проверя дали тази кола има характер и агресия. Въпреки че е X-Drive колата, при подаване на газ веднага се усеща как цялата сила идва от тези задни гуми. Не мога да ви кажа точно съотношение, мисля, че е нещо към 80 на 20. Разбира се, към задницата, както казах. И въпреки от теглото си около тон 900 и нещо, да, теглото се усеща. Особено при резки завои. Няма как да го скриеме тази тежест, поне с това меко окачване. Идеята на колата, разбира се, не е да я закараш на планинските завои или на пистата и да ги разбиеш всички коли. Идеята на колата е да се качим, да пътуваме комфортно. Карал съм много бързи коли, но искам да ви кажа, че тази тук наистина не се усеща скоростта с нея. Разбира се, много пъти сме го чували този термин при доста спортни коли, но тук наистина ви уверявам, че скоростта не се усеща. Колата е много бърза. И в кои завои е добра? Поради тежестта си и ниската си център също на тежест, колата е много добра в дълги завои, които мога да вземе с висока скорост. Именно някакви по-магистрални завои. Там нещата са вече съвсем различни. Там даже тежестта е в плюс. Дори на най-спортната настройка на окачването, която съм сега, искам да ви кажа, че не изпитвам никакво тряскане, никакво джанджъркане. Колата е много удобна. Зимата може да се кара без проблем. Слагате едни зимни гуми хубави и изобщо няма да имате никакви екстремни ситуации. Честно ви казвам, ако бях по-голям на години, със сигурност бих карал този автомобил. Защото е много удобен, много комфортен, много бърз. Но какво липсва? Липсва емоция. Не се намираме в цяло емков автомобил, разбира се, но аз обичам чувството, когато слеза от една такава кола, как да ви обясня, да не мога да спра да мисля за нея. Тук не ме плаши колата. Това е най-бързата кола, която сме показвали до сега от Алфата и от А-класата, но искам да ви кажа, че Алфата, примерно, е по-рязка, по-директна и със сигурност вкарва повече емоция и драма. Това не е кола направена за шофиране по завой, не е driver's car. Ако това ви говори нещо, driver's car имам предвид кола, която е направена за шофьора, кола, която комуникира с вас. Това не е такъв автомобил. Тук повечето шофиране се извършва от колата. Със сигурност бих карал бъдеще този автомобил. Просто сега на този етап нямам проблем да карам нещо по-неудобно, с нещо по-твърдо окачване, но със сигурност се представям с такъв автомобил. Много съм доволен и много ми харесва. Та заслужава ли си да си купите M850i? Ами, честно ви казвам,
Ако пътувате на дълги разстояния, ако не ви интересува разхода на гориво, аз предполагам, че няма да ви интересува, ако имате възможност да си я купите. И ако се кефите на велосмаци с хубав дълбок звук, мисля, че това е вашата кола. Ако обичате обаче спортни коли, които остават някаква драма във вас, някакво чувство, адреналин не само от скорост, ами от управление, може би трябва да се ориентираме към някоя друга МК, а аз ще ви покажа такива и в следващите видеа. Аз се качвам вече на топличко, защото направо вече не си е за навънка.